Така, освен за игри, една от най-масовите и най-проблематични употреби на интернет е заради запознанствата. Интернет се превръща в заместител на социалния живот. Кого трябва да покана по темата? Момент, веднага ето тук ще проверя. Вече съм в търсачката. Пиша, написах социална мрежа и се появи естествено Фейсбук. Сега пиша правила и веднага излиза името на един уважаван журналист, мой колега, приятел, пиар експерт, който е издал книга, която е създадена в интернет. Пробвах и с запознанства и за моя изненада изкочи името и на популярен певец и музикант. Колко е лесно с днешните технологии, дори да си поканиш гости тук в студиото. Сега посрещнете тук Максим Бехар и Стоян Михалев. Не винаги е безпроблемно общуването с интернет, както видяхме преди малко. Изгубихме връзка, но я възстановихме бързо, благодарение не на виртуалната реалност, а на действителността, която е тук наживо в студиото. Все пак, ти ли си най-запаления колега по Фейсбук и по запознанство в интернет? Вероятно в пиар бизнеса, може би сред журналистите, но това е мой живот, който аз водя от години, не е от сега. От колко години? Много, може би от 15 години съм нон-стоп в интернет. Известен любител съм на гаджите, на това, което се нарича гаджетс. От друга страна, не мога да си представя живота си без онлайн комуникация 24 часа. 24 часа ти не спиш ли? Спа по 3-4 часа. Само? Обаче тогава също ми е включен компютъра. Изглеждаш прекрасно за този режим на работа. Да, защото имам мотивация. Светът се променя много бързо, става интересен. Фейсбук, като една междинна система за комуникация между това, което ние познавахме интернет и сега Web 2.0, т.е. социалните мрежи, ми се струва много интересен и смятам, че живота става по-красив, тук сега преди малко прочетох, тук се опитвам да влеза в Фейсбук, ако имаме късмет и не ни изиграе лоша шега, можете да влезете и вие двамата, защото сте регистрирани там, но 60 милиона души, пише тук, че ползват Фейсбук. 340 милиона. А защо пише тук 60? Защото е стара информация. 340 милиона миналата седмица. Това е шестата по големина държава в света, ако беше държава. И добре, тези хора само така ли комуникират помежду си? През интернет? Голяма част от тях, 90%, само чрез интернет. Стоян, ти колко пъти на ден ползваш интернет или конкретно Фейсбука за общуване? Значи, в някакъв смисъл Максим преразказа и моето ежедневие. И ти ли спиш по 3-4 часа? Съня не е качество, което е задължително човек постоянно да практикува. Спомени няма, нали? Ами Мадона какво беше казала? Че като умрем ще спим достатъчно и затова не е необходимо да си проспиваме живота. Но си мисля нещо друго, че това, което слушах в предаването за защо се случва това виртуално пространство, защо толкова завлича хората в себе си. Айнщайн беше казал, че въображението е по-ценно от познанието. Защото в някакъв смисъл познанието то е ограничено, въображението не е. И хората в интернет дават полет на въображението си. Точно въображението е това, което е довело до прогреса. А това, че има някакви страхове, някакви опасности, които се крият, това е съвсем естествено. Стивън Хокинг беше казал, че бъдещото поколение роботи ще бъдат доста по-напред от хората и затова хората трябва да имат подобрения, някакви апдейти да се апгрейдват. Да, за да можем да отговорим на това ниво, иначе ни очаква Терминатор. Между другото, преди 15 години, когато го каза това Стивън Хокинг, повечето учени му се изсмяха. Все повече това ще става реалност от тук нататъка. Нека да не забравяме все пак първи автомобил, парният локомотив, какъв страх са всявали в хората, когато са се появили. Самолета. Естествено. Но в крайна сметка се стигна до там, че днес ежедневието ни без тях е невъзможно, без всички тези чудовища на прогреса. Същото и ще е с интернет. А ти защо написа книга за правилата в Фейсбук? Какво те мотивира? Аз я написах в Фейсбук, въпреки че това са правила свързани по-скоро с... Ето тук успяхме да влезем в Фейсбук. Това, което смятам, че трябва да е живота. Правилно ли съм влезал или не? Трябва да се регистрираш обаче. Не, аз... Трябва да си напишеш паролата.
Аз нямам парола. Ако искаш ти влез, тук ма говори едновременно с това за не съм книгата. сигурен, си помня Можеш ли паролата. едновременно да го работиш на лаптопа и да си говориш? В днешно време, ако не правиш 4 неща едновременно, просто не ставаш за Си нищо. загубен. Виж, може да поръчка от ДАНС да ти прихванат паролата. Внимай. Да, възможно е според новия закон. Знаеш ли, почнах да пиша тези правила случайно във Фейсбук. Един ден преди 7-8 месеца, точно когато започна България кризата и всички се притесняваха и отиваха на работа сутрин в офисите си с притеснение и с страх, влязах и написах правило номер 1. Най-лошото решение е по-добро от невзетото решение. И го написах просто, за да мога да изпратя това послание до всичките ми приятели във Фейсбук, че трябва да взимат решения, трябва да рискуват. Няма значение дали е криза или не, трябва да се движат напред. Така? Като се върнах вечерта, видях, че има примерно 150 мнения под това правило. Едно от тях беше, кое е правило номер 2. Сутринта под душа започнах да си мисля, кое аджеб е правило номер 2. Написах правило номер 2. Ти под душа не си с лаптоп, нали? Под душа. Не, обаче си мисля правилата. Мислиш си правилата. И си мисля за нещата, които се случват през деня. Да. Няма как да съм с лаптоп. И така стигнах до 111 правила, т.е. стигнах до 99. 111 правила си написал. Да, Кое е най-важното от всички тези правила, което никога не бива да бъде загърбвано? Смятам, че е правило номер 55 и това е, че да правиш добро е много важно, обаче другите да разберат, че правиш добро и те да правят добро е още по-важно. Това е една от целите. Това е една от целите, Митко, и на социалната мрежа. Хората тук стават много по-прозрачни, много по-откровенни. Ако добрият човек иска да каже нещо на някой, може да го каже на хиляди, на десетки хиляди, потенциално на практика на 360 милиона. Всъщност, знаеш ли колко души се записват или регистрират във Фейсбук на ден? Може да предположиш? Сигурно 100 хиляди. 500. 500 хиляди души на всеки ден. Тоест, това, което ти каза, тия 340 милиона, със всеки ден се увеличават с още половин милион. С половин милион, всеки ден се увеличава. Добре, да. до кога? Ами докато си измисли някакъв друг тип на комуникация, може би Web 3.0, предполагам, че това ще бъдат социални мрежи, които ще бъдат специализирани по бизнес, може би по различни културни занимания, спортни изглежда. И всички те ще могат да комуникират помежду си, но всеки един ще живее в свой свят, според своите интереси, тъй като във Фейсбук в момента са събрани милиони интереси, 360 милиона души, 360 милиона интереса. Коя е най-голямата изненада, която си преживял благодарение на общуването в социалната мрежа? Всъщност най-голямата изненада е, че можах да комуникирам с хора от цял свят денонощно, във всяка една секунда, когато си пожелая. И това нещо, което българските телекомуникации на времето не можеше да ми предложи. Интернет е невероятна революция, особено в свободни общества. Нали, не считам, че когато някъде се ограничава интернет, това е в полза на някого, защото ограничението само по себе си... България, нали нямаме ограничение? Ами за момента... Готви един закон, който в някакъв смисъл ще следи хората, които комуникират през интернет. Това възможно ли изобщо? Аз с нощи слушах коментари. Технологично с този проект е възможно. Технологично е възможно. Едва ли разполагаме с подобна техника? Значи има програм, значи то не е толкова да разполагаш с подобна техника, колкото трябва специалисти в този област, които разбират от тази технология. Тя е технология все пак създадена от хора, тя не е създадена от извънземни. Това означава ли, че с Максим, ако си чатиме и си приказваме разни неща, и това веднага, ако ние с него сме обект на интерес от дадени служби, този наш разговор през мрежата веднага може да отиде в някакъв файл, в някакъв... Не е невъзможно. Някой, който иска да разбере съдържанието на нашия разговор. Аз смятам, че трябва да има някакъв контрол в мрежата върху хора, които са... трябва ли мен и тебе да ни контролират? Не, естествено. Това е проблема, да не е за всички. Този закон регулира на практика кой може и как трябва да бъде регулиран. Това са хора, които са заподозрени, които имат някакви дела срещу тях. Или сега, извинявай, но не може, ако двама души са заподозрени, ще им послушват телефона. Това е същото. Дали ще следят тяхната комуникация в интернет или ще им послушват телефон. Въпросът е да не се... Трябва да е открито, прозрачно и законово. Абсолютно съм съгласен, само че практиката в ДАНС показа колко много хора са разследвани чрез тривиалните средства през последните 5 години и от тях изключително малко е имало някакво последствие юридически към тези хора. Но тази информация не се знае къде се трупа и срещу кого се използва. Тоест, тя се търгува. Това е информация, с която ти можеш да следиш, да речем, корпорациите, да следиш търговски тайни, да следиш политически, вътрешни конкуренти, да елиминираш и така нататък. Това е информация, която се продава. Нали не мислиш, че ДАНС се занимава точно с това? Аз не казвам, че в момента с това се занимават. Казвам, че беше
беше трупана такава информация, която е с не влезе тонове в употреба. събрана, да, а реално са хванати някакви хора за някакви престъпления. Изключително малък процент. Ставаше въпрос за нищожен процент. Не дай си Боже това да се случи, разбира се. Тоест, какво се случва с останалата информация за всички? Да ви питам, вие двамата, тъй като сте потребители много активни, ти с колко души до сега за тези години си общувал чрез Фейсбук или чрез интернет? Имам 4300, ако не се лъжа, приятели. И тук отварям една голяма скоба да кажа, че това, което направи Фейсбук в света, е, че промени понятието приятелство. Просто го преобърна. А с тези 4300 човека, с колко от тях си се виждал на живо след това? Живот, поне с 1000. Поне с 1000, Да, това е доста голям. Ти знаеш, че аз имам страшно много приятели, движа се на много места, ходя на различни, преподавам в различни университети, срещам се студенти, поне с 1000 съм се виждал. Да. Но това са приятели, които са Фейсбук приятели. Аз съм от Нова година потребител на тази услуга. Да, имам към 2200 човека. О, добре си напреднал. Да. А виждал ли си се с тях на живо? Ами, някои от тях ги познавам лично от години, други има, които съвсем нови познанства. Да, сега ще ви кажа, че момче и момиче се срещат и разбират, че и двамата пишат в един и същи сайт. Те са от Стара Загора и сега имаме връзка по скайпа с тях. Добър ден в Стара Загора. Как е времето там? Добър ден, слънчево е. Слънчево е, вече не вали сняг. Да. Разкажете сега как се запознахте вие в този интернет сайт и защо решихте и на живо да се съберете. Значи, и малко Аз много добре не чувам това, което разказвате. Не знам дали зрителите ви чуват добре. Я говорете по-активно, за да разберем имаме ли връзка или нямаме връзка. Да, значи и двамата са хора, които пишем поезия и нас ни събра по-скоро любовта ни към словото, към думите, не точно интернет, защото нашето запознанство си беше на живо. Може би интернет така беше една случайна стъпка към нашето запознанство. И после какво се случи след като се запознахте? Решихте да се съберете, така ли? Ами да, след много срещи на живо, всъщност решихме да се съберем. Продължавате ли да пишете в този сайт и двамата? Да, и не само в този сайт, и в други сайти. В колко сайта пишете? И вижте, значи, аз съм човек, който рядко пише в сайтове. Ползвате ли социалните мрежи, като Фейсбук? Фейсбук сега не ползваме двамата, но ползваме Skype и ICQ. Това са старите чат програми, преди идването на Фейсбук. И до каква степен ги ползвате? На ден? Колко пъти? Ами на ден, ако имаме свободно време, може да седим, да се пожатим, да се видим с интернет приятели и така. Но нямате намерение да ползвате Фейсбук? Да влезете в тези 400 милиона вече души, които ползват тази мрежа? Би ни било интересно. Сега имаме малко момиченци, имаме си дъщеричка, която на 8 месеца и може би това малко ограничава възможностите ни да седим толкова често пред екрана. Пожелавам ви много здраве и на вас и на 8-месечната ви щерка. Да сте живи и здрави. Благодаря, че се включихте от Стара Загора в разговора тук с Стоян и с Максим. Ето, това е един пример, макар и може би не типичен. Напротив, 28% от браковете в Щатите в момента стават онлайн. Откъде извади тази статистика? От интернет. 28% от браковете, разбираш, че от интернет. Няма откъде да извади. Но да не е лъжлива. Въобще не е лъжлива. Това е една трета. Разбира се, хора, добре, които работят... разстоянията са такива, че е нормално хората да комуникират през интернет, защото от единия край до другия край да отидеш, как ще се свържеш? И много бачка. Не, там повечето хора въобще никога не отиват. Точно за това, обаче социалните мрежи дават тази... Ето това е социалната функция. Да. В крайна сметка основната... Добре, няма ли опасности? Все пак пишат се и в медиите, и се говори, и се слуша, че хора недобросъвестни ползват тази мрежа за запознанство, за да подвеждат други хора и да ги използват след това за различни не толкова популярни цели. Ето, това е силата на Фейсбук. Не само, че събра всички функции онлайн, които до сега съществуваха. Видео, снимки, разговор в реално време, почта. Там опознавателната способност толкова ли е голяма? Освен, че ги събра на едно място,
направи хората прозрачни, защото във Фейсбук не може да се скриеш за псевдоним. Ма няма ли мошенници в Фейсбук? Ами сигурно има някъде. Обаче много бързо може да бъде един мошенник разбран, тъй като ако той няма снимка, ако няма дата Може на да сложи раждане... чужда снимка. Примерно някой може да сложи моя снимка или на Стоян и да се представи за мен. Не може. На петия ден ще разбере, че не си ти. Как? Или на петата минута. Как? Има хиляди начина от разговора, от въпросите, които ще му бъдат зададени. Разбира се, няма как. Аз поне до сега не съм попадал вече, трета година съм във Фейсбук, на 5 години. Фейсбук е на 5 години и няколко месеца. Да. Не съм попадал никога на някой, който да си е сложил фалшив профил. Няма как, той се разбира на 15-та минута или на третата или на петото изречение. Докато във форумите е друго. Във форумите е пълно с анонимни комплексари, които просто трябва да избият от някъде тази енергия, която са да събрали, слагат някакъв идиотски такъв псевдоним и пишат срещу всеки. Във Фейсбук това не може да се случи. Това е силата на този тип социална мрежа. Че е прозрачна, че е честна, че е почтенна и че няма как да злоупотребиш с нея. И там има нещо допълнително, което аз лично много харесвам, че дава една свобода на изказ, който примерно по медиите не може да се случи. Тоест, ако аз искам една новина да се разпространи сред мои самишленици, ето сега там става мигновенно. Ето сега също можеш. За това говорим, да, защото е живо предаването в момента. Но примерно, когато слушаш една новинарска емисия, има много неща, които редакторите спестяват. Или примерно обслужват нечии интереси и представят новината по един или друг ъгъл. Докато във Фейсбук... А ти обвиняваш колегите с цензура сега. Говоря по принцип за медиите, които промотират новини. Да. Там го има този елемент. Има много автоцензура. Тя е по-опасна вече от самата цензура. Сега да ти докажа, че тук няма цензура, ще пуснем малко реклами. Добре. Лозя грижливо отглеждани по южните склонове на Сакар планина. Сертифицирани за производство на биологично грозде. Качество и идентичност – предпоставка за най-доброто вино. С елегантния си стил, вината ни бързо спечелиха признание на българската и международна винена сцена. Съчетание на традиционни и модерни технологии. Тера Тангра очарова всеки претенциозен вкус. Малките цени ви казват. Добре дошли при нас! Приус, качество на малки цени. Това не е пяна. Това е Wi-Fi спот с малко покритие. Това е интернетът, който мобилните телефони предлагат. Той има голямо покритие, но не е много бърз. А това е Max Telecom. Max Telecom използва WiMAX, за да покрие целия град със супер бърз мобилен интернет. Max Telecom. Навсякъде около нас. Обичаш романтиката и класиците? Очаквай ново предизвикателство. Освободи място в библиотеката. Събери златната колекция 19 век. 40 шедьовъра, избрани от труд и 24 часа. Юго, Оскар Уайлд, Дюма, Достоевски, Стендал, Толстой, Хофман, Дикенс. Всеки вторник нов шедьовър само за 9,90. Книгите са винаги на мода. Почувствай магията на виното. С черноморско злато Поморие. Отново е Коледа. Време за забавления. Наред с коледните звезди, украсете настроението си с звездите на киното. За да бъдат още по-хубави празничните вечери. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bell swing and jingle bell ring. Snowing and blowing up bushels of fun. Now the jingle hop has begun. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells chime in jingle bell time. Dancing and prancing in Jingle Bell Square. In the frosty air. Дългоочаквана романтична почивка в тропиците ще се превърне в шеметно приключение
изпълнено с опасности. Единственият шанс да оцелееш е да бягаш. Ако имаш водач, довери му се. В неделната вечер имате 100 минути гарантирано забавление с Харисън Форд, Ан Хечи и Дейвид Шуймър в комедията 6 дни, 7 нощи. 20:45 БНТ 1. Новогодишната нощ БНТ ви кани на грандиозен спектакъл на открито. В центъра на София, площад Княз Александър I. Специално за вас на сцената ще се качат знаменитият Горан Брегович и неговият огнен оркестър. Нека посрещнем заедно новата 2010 година. Докато течаха рекламите, ние си говорим тук и Максим, ти сподели, че 24 часа човек може да намери в Фейсбук, защото си го контролираш от мобилния телефон. Да, защото на мобилния си телефон имам Фейсбук, BlackBerry-то, и когато скоро ме питаха за интервю в едно списание как съм живял без BlackBerry, аз мислих около 10 секунди и казах, не знам, не помня. Аз наистина не помня. Не си живял, може би? Не, да, може би преди това не съм живял. А Стояне, ти имало ли някакви изненади, когато си се запознал с някой през Фейсбук или през някоя друга мрежа и отидеш на среща и се окаже за някаква изненада, такава неприятна, пък дори и приятна? Разбирам намека. Естествено, че човек не винаги може да види това, което очаква. Все пак интернет създава ни илюзорни представи. Нека не забравим, че това се е случвало и в предишните векове, когато някой е писал стихове на някоя дама и един ден, като се видят наистина реално, всичко това, цялата ситуация се променя. Това е описано и в романите. Тоест тези ситуации са познати много преди интернет и преди социалните мрежи. Но си мисля друго, че тези възможности, които дават социалните мрежи, са толкова голям скок напред във времето, че ние сега в момента можем да си седим тук и да си говорим все едно сме заедно с хора, които са, да речеме, в Австралия или в Щатите, без изобщо да има значение, че те са на другия край на света, че са в друга държавна уредба, че са при други правила и така нататък. А във Фейсбук как празнуват рожден ден? Празнуват ли рожден ден членовете по някакъв начин? Такъв виртуален рожден ден. Преди 2 дни имах рожден ден и получих над... Да си жив и здрав. Благодаря ти. Над 500 поздравления във Фейсбук. Най-различни картички, видеа, всичко просто, което можеш. Как? Иначе в мирно време... не е възможно някакси онлайн да се получи една връзка между твоите приятели, примерно 1000-2000, и да пиете онлайн уиски? Това е моята концепция за това, че след 15 години няма да има коктейли вече, а ще има едни такива събирани онлайн, в които ти ще можеш да си добавяш с кого да комуникираш и с кого да си говориш. И ако някой се приближава към теб и иска да си говори, ти можеш да го махнеш. Но просто компанията, която дава коктейла, ще изпрати в офиса ти една малка така кошничка с няколко питиета, с малко мезета. Ти ще седнеш, ще включиш компютъра с камерата и това наистина ще стане. След 10-15 години ще стане. Ти ще избираш с кого да си говориш на този коктейл. Ти знаеш ли, че това може да го пробваме тук на живо и да включим и телевизията? Абсолютно съм съгласен. Мога да разработя концепцията. Айде да разработи и ще направим този експеримент тук за пръв път. Искаш ли? Митко, в Америка вече никой не прави пресконференции. Никой. Прави ги или виртуално онлайн, или просто се пуска едно съобщение. Тук в България това е все още най-популярната форма на политическа пропаганда. След 2-3 години ще го забравим. Защото ако някой трябва да се качи на колата си, или на автобус, или на метро, или на където и да трябва да отиде 5 км на едно място, за да види или хора седнали на една маса, говориш ти нещо, което те са могли да му го кажат още сутринта онлайн. Дали е Фейсбук, дали ще е друга мрежа, дали ще е техния корпоративен сайт. Ти ще повече няма защо да говориш, трябва да изпееш една песен. Добре. След като сме те поканали, нормално. Прекрасна идея. В интернет пееш ли? В случай през скайп става, защото все пак там уебкамерите са активни. Да, една девойка при няколко предавания от Женева свири на цигулка и ни пя. Значи ние с един приятел от Варна пък правим следното нещо. Той взима китарата, през веб-камерата свири на китарата, аз съм на пианото тук от София. И става, между другото, въпреки малкото закъснение на тази услуга. Сега да видим на живо как ще изпееш. Така вечерам с дъщеря ми, която учи в Единбург. Тя си взима нейния ноутбук, аз си взима моя ноутбук, сипваме си вино, слагаме си вечеря, Единбург, София и се чувстваме все едно сме си заедно. И си се виждате и си говорите. Да, всяка вечер.
Чудесно е това. Както Стоян пее. Твоята игра, Стоян Михалев, заповядай. Не очаквах да си тук сама, сред всички тези хора. Разделихме тази самота с теб. Не разбрах, че в някаква игра съм станала с героя и запали в моето сърце искра. Но вали дъжда, вали, от твоите устни той блести. Щом целуна ги дали, следите той ще заличи. Красота, открих, че нямам сили да избягам аз от теб сега, от мен. Разбери, че в твоята самота играта е забавна, но убиваш моите мечти. Уви, но вали дъжда, вали, от твоите устни той блести. Щом целуна ги дали, следите той ще заличи. Но вали дъжда, вали, за миг останахме сами. Щом прегърнахте дали, после пак ще ме боли. Но вали дъжда, вали, от твоите устни той блести. Щом целуна ги дали, следите той ще заличи. Но вали дъжда, вали, за миг останахме сами. Щом прегърнахте дали, после пак ще ме боли. Вали, от твоите устни той блести. Щом целуна ги дали, следите той ще заличи. Но вали дъжда, вали, за миг останахме сами. Щом прегърнахте дали, после пак ще ме боли. Стоян Михалев и Максим Бехар, благодаря ви много, че бяхме заедно по тази изключително интересна тема. Поддържам моето предложение да го направим по-нататък. Ще го направим непременно. След Коледа. Благодаря. Весело прекарване.